Отварям по един мистериозен подарък всеки ден до Коледа. Ден 14. Какво мислиш, че е? Мисля, че аз всъщност... Аха, чакай, има някаква като поставчица има. И стоят така, някакво като кълбое. Леко меко е, сякаш е някакъв плод, обаче поставчицата не виждам логика да я има. Окей. Кокосов орех за пиене, то си пише, така че не е нужда да го отгадавам. И предполагам, че това е нещо като тапичка отгоре, за да може да се ползва... Има още нещо вътре. Още нещо има вътре. В пликчето. Има и сламка. Добре, значи най-вероятно това се маха от... Да, пише Easy Open, тук се маха и се пъха сламката и се пие. Ето. След кратко проучване открихме, че има инструкции за хората, които не могат да се справят с това нещо. И реално трябва да махнем това, което махнах. Трябва да натиснем това и единствената подробност, която трябва да направим е, че трябва да го обърнем и да го натиснем здраво на земята. Добре. Мисля, че се получи. Сега ще пробвам вече с лампата. Излезе някаква работа. Сега вече имаме дупка и можем да пием. Всъщност на вкус е много хубаво. Много приятно, много свежо. Единственото, което е, че човек трябва да прочете пътването, за да знае какво да прави. Последвайте ме, защото